За мен е привилегия и лично удоволствие да връча тази награда в конкурса за устойчива мода и на млад дизайнер. И тя се предоставя на Веселин Николов. Благодаря на Code Fashion TV и госпожа Мария Бонева за предоставения шанс. Веселин Николов е дизайнерът, който спечели специалната награда и ще има уникалната възможност по време на Fashion Week през септември да покаже своя колекция. Радваш ли се? Разбира се, това е една голяма възможност да покажем всъщност какво правим отново. Така че да, радвам се. Няма как да не си щастлив, когато си тук. Тази година наградите на Cold Fashion Awards преминаха под дрес-кода Time Travel. Ти обичаш ли с твоята мода да пътуваш във времето? Ами, все още не ни се е отдало такава възможност да покажем модата по света, но дай Боже това да се случи. Пожелавам ти и аз наистина твоята мода да премине границите на България. И ако вече имаш идея за септември, разкажи ни от какво ще се вдъхновиш или не си готов? Не, концепцията е ясна, но тъй като са направени няколко от скиците, но ще видите всичко в септември. Нямаме търпение. Никой своите тайни, разбира се. Пожелаваме ти на добър час, приятна подготовка, много вдъхновение, много енергия и на есен с песен, нали така? Ами да, като учениците. Супер, хубава вечер. Хубава вечер.